Здравейте, приятели! Аз съм Дидо и днес играем играта Guns N' Robots. Мисля, че така се произнася. Играта може да се изтегли от официалния сайт в Google. Харесва ми, че докато чакаме играта да започне, тук са сложили една мини игра. Аз се пиша Брик, който иска може да ме намери и да цъкаме заедно. Играта се зарежда. Искам да кажа нещо, че ако харесвате да сглобявате роботи и после да се биете с тях, тази игра е точно за вас. Това е роботът, с който ще изиграя тази битка. Този е първоначалният робот. Аз имам и един друг, но не съм му сложил уреди. Тези са вранженските роботи. По-добре да се прикрия. Той се опитва да избяга. Не съм много точен на роботите, когато стоят на едно място и унищожавам без проблем. А този бяга много и е твърде бърз за моя средно тежък робот. Ето един приятел от нашия отбор. Да знаете, най-лесно се унищожава робот, ако примерно го оцелите както в вериги или гуми с каквото се движи и така не може да се движи. Или просто го целите малко по-надолу от главата. И ето, тази битка е победа. Ако е победа, така ни дават повече кредити. С кредитите могат да се купуват оръжия и други неща в шопа. Тоест в магазина. В описанието ще има линк откъде да свалите играта. Пак казвам, пише се Брик, ако искате ме потърсете в играта. И ще играем заедно. Ето, почти съм стигнал левел 9. Това са кредитите, това са и искрите. Искри можем да си купим с пари. Ето, това е роботът, с който изиграхме тази битка. Имам и ето още един друг, който не съм му сложил оръдия. Ето, всичко друго му е готово, само му трябват оръдия и е готов за бой. Ето името в играта ми, Брик. И какво мога да кажа? Това беше всичко от мен. Чао!